Какво става, пичове? Днес ще правим един клип на Майнкрафт. Да не ви хареса клипа, стръкнете по един лайк, абонирайте се, да дигнете палец нагоре и там един сродец. Аз играя, не спрата на мен. Милион приятели имам дупа. И норма. И започвам да играя Майнкрафт под Edition. И имам нова версия на Майнкрафт, където е 1.2.0.2. Тя са тегли от Птурите са тегли от Chrome и това е. Това е бонус чест ми даде. What the fuck, супер! Яко бонус чест. Никога не ми се е случило в новата Майнкрафт. Такова. Пръчки. Още дърво. Ябълки. Не, картофки, хлябче. И един мапс. Нека вземем този чест, защото може да ни потрябва. Би. Само второ човече да вземем. Яко ще отидем към там да убием овцата. Яко ма спална. Як спалн, бе, пич. Абе, али мърдай, бе. Мяу. Ти на мен ли милкаш, бе? Милко. Ще удрам и ще те налагам по газа. Не, кожното е тук. Отиваме да убиме тази лама. Лад, тази лама иска да ме убие. Ама аз не ще убия. Спасих се, слава. Така само ламе да има, бе. Що? Овци. Чи са? Две. Добре. Да бия в задника. Яла. Задника ще чукам си пръчката. Новата версия ме кефи. Абонирайте се за моя приятел. Той качва клипове на Майнкрафт, Ваньо Тодоров и сестра му. Всяка събота и всяка неделя. Цъкнете по един лайк. Сестра му качва в неделя, а приятеля ми качва в събота. И се абонирайте за него, Ваньо Тодоров и Ваня Тодорова. Да. Абонирайте се за тях, качнете по един лайк за тях, да са щастливи за първи им лайк. Той аз нямам лайк и никой няма да ме лайкне един път. Тъй, че това е много тъжно за мен. Никой не ме
прави лайк, за тях си има лайкове, колкото си поискат. И то е тъжно. Това е тъжничко. Точно вълна имам ли? Да, имам. Не знам къде да живееме, в дупка ли ще най-добре. Дърво ще трябва да направя. Там ще живея. Ей там. Горе. Колко ли шафи има да се качвам? Нека взема 4. 200. Две пяса бях направя. Такова, нека хапнем 2 картофчета. Ями, харесват ми 2 картофчета, макар че не са първени. Няма. Бем, късай, бем. И да се абонирате за Ицо. Клепъщи се казва. Ицо първи епизод. По английски. И клипа не знам кога ще го кача, доколкото се мисля, ще го кача в днеска, когато свършат Ейтос. Ще кача това. Хора, ще спра за малко клипа. И хора, това е за клипа. Чао от Ицо. И това е. Клипа се казва Ицо първи епизод.